Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа трите ми любими упражнения с акцент глутеус или дупе. Ще минем през изпълнението на всяко едно упражнение, ще ви покажа често срещани грешки и също така ще ви покажа някои вариации на съответните упражнения и как да прогресирате на тях. Ако искате по-често да правя такива видеа и да ви покажа, например, любимите ми упражнения за корем или друга мускулна група, то харесайте това видео и напишете в коментарите коя да бъде следващата мускулна група. Айде интро и започваме! Първото ми любимо упражнение е хип тръст. Ако сте начинаещи обаче, преди да преминете към хип тръста, то може би е добра идея да опитате да заучите правилното изпълнение на упражнението Good Bridge. След като сте сигурни, че го правите добре, може да преминете към хип тръст със собствено тегло, когато усвоите и това, може да започнете да добавяте тежест. В началото, преди да вземете големият лост, който тежи 20 кг и да добавяте големите тежести, може да правите упражнението с дъмбел или диск и когато достигнете 20 кг да преминете към стандартното изпълнение с лост. А сега нека преминем и към формата на изпълнение на упражнението. Задължително, когато изпълнявате това упражнение, не забравяйте да сложите този омекотител за лост или бар пад, за да не се травмирате и за да ви е по-удобно по време на упражнението. Може да изпълнявате упражнението и с ластик за по-лесно заучаване на упражнението, както и за по-добра активация на дупето. Поставете гърба си на лежанката на такова ниво, на което усещате, че ви е най-удобно. Относно широчината на ходилата едно от друго, трябва да пробвате и да прецените за себе си как ще ви е най-удобно и с коя позиция на ходилата ще усещате най-добре контракцията на дупето. На някои хора им е по-удобно, когато ходилата им са разтворени на широчината на раменете и пръстите им сочат напред. А на други, както на мен включително, с малко по-широк разкрач от този на раменете и пръсти сочещи леко навън. Пробвайте и преценете за себе си. Когато сте в горна позиция, ъгъла в коленните стави трябва да е средно 90 градуса. Стремете се да ви бъде около 80 до 100 градуса, но не повече или по-малко от това. Позицията на главата е флектирана, т.е. погледът трябва да е напред. Най-важното нещо, което трябва да запомните за това упражнение е, че при всяко едно повторение, вие трябва да стягате дупето в горна позиция, за да може в крайна сметка да го натоварите, защото ако не го направите, вие оставате на кръста да поеме цялата тежест, което в случая не е целта на упражнението. Опитайте се още, когато сте в долната част, да стегнете дупето си и да си представите, че то ви издига нагоре. А сега нека разгледаме някои често срещани грешки. Първа често срещана грешка – огъвате кръста си в горна позиция. Това огъване измества натоварването от глутеалната мускулатура и го пренася на мускулите в областта на кръста, а ние не целим това. Обикновено тази грешка се получава, когато вдигате повече килограми, отколкото глутеалната ви мускулатура може да вдигне и за да преместите тежестта нагоре, се принуждавате да включите и помощна мускулатура и се огъвате в кръста. Затова дръжте корема и дупето си стегнати и не огъвайте кръста си в горна позиция. За да избегнете тази грешка, може също така да се опитате да натиснете кръста надолу, все едно сте легнали на пода и искате да го залепите на земята. Втората често срещана грешка е замятането на главата назад и нагоре. За повечето хора това изнасяне на главата назад не е много окей, но ако сте пробвали различни начини на изпълнение и сте усетили, че само и единствено по този начин усещате добра активация в дупето, то може би е добра идея да продължите да го правите така. Грешка номер 3. Повдигате се на пръсти. Това повдигане на пръстите не само може да ви извади от баланс, но и определено ще намали активацията на глутеуса. Добре е да изпълнявате това упражнение с плоски обувки или боси, защото това може да подобри активацията на дупето. Може да пробвате да го изпълнявате и на пети и да прецените дали го усещате по-добре по този начин. Четвърта грешка. Колената ви влизат навътре по време на изпълнението на упражнението. За да се научите да не правите тази грешка, може просто да започнете да използвате ластик, който ще ви напомня, че трябва краката ви да сочат напред, а не навътре. Ако чувствате, че това упражнение натоварва повече предните ви бедра, отколкото дупето, може да пробвате да преместите краката си малко по-напред, като по този начин най-вероятно ще усетите по-добра активация в дупето. Може да изпълнявате хип тръста на един крак, с или без тежест. Второто ми любимо упражнение е Cable Pull Through. То ми е любимо, защото изпълнено правилно натоварва главно дупето и задните бедра, без да натоварва предните бедра. Краката ви трябва да са разтворени на ширината на раменете или по-широко.
Аз също така предпочитам да отворя пръстите си навън на около 45 градуса. Ръцете ви трябва да извършват колкото се може по-малко работа по време на това упражнение, те трябва само да държат въжето. Движението трябва да наподобява на това при румънската тяга, а не на клек. Затова избутайте дупето назад и се наведете напред. Движението трябва да бъде напред и назад, а не надолу и нагоре. Така че не свивайте колената прекалено много, защото ще се включат и предните бедра в движението, а тук не целим това. В горна позиция не забравяйте да стегнете дупето. Даже още когато сте в най-долната позиция, го стегнете и си представете как то ви изправя. А сега нека разгледаме две често срещани грешки. Грешка номер едно. Клякате вместо да се наведете. Когато клекнете, измествате акцента от задната верига мускули към предните бедра, което определено не целим тук. Затова гледайте да избегнете тази грешка. Естествено, колената ви няма как да стоят напълно изправени, но трябва да се свият само до толкова, че да ви позволяват да извършите спокойно наклона напред. Грешка номер 2. Вдигате голяма част от тежестта с ръце. Ръцете ви трябва да извършат колкото се може по-малко работа. Отпуснете ги пред тялото изпънати и нека просто държат въжето. Не ги свивайте много, защото тогава те ще носят голяма част от товара. И последното ми трето любимо упражнение е Glute Kickbacks. Поставете машината на най-ниското ниво и се сложете на глезенката за скрипец. Наклонете тялото си напред на около 45-80 градуса, в зависимост как ви е по-удобно и как усещате по-добра контракция в дупето. Стремете се с крака да направите нещо като замах, а не ритник, защото ако правите ритник, ще натоварите доста предното бедро, а тук целта е да изолираме дупето максимално. Както и при другите упражнения, опитайте се, когато крака ви е напред, да стегнете дупето и да си представите как то извършва цялото движение. Често срещана грешка тук е хиперекстензията в ламбалния дял на гръбначния стълб или огъването. За да избегнете тази грешка, дръжте корема си стегнат през цялото време. Фокусирайте се над стискането на дупето в горната част на движението. Също така може да спрете до там, докъдето усещате, че движението ви се извършва само от тазобедрените стави. Когато обема на движението в тазобедрените стави се изчерпва, ще започнете да компенсирате с това огъване. Затова ако усетите, че се огъвате, може да не правите маха толкова нагоре или назад. Много важно нещо, когато изпълнявате упражнения за дупе, е да се фокусирате на така наречения Mind-Muscle Connection или връзката мозък-мускул. Тоест да усещате, че натоварвате мускула, а не просто да движите тежестите. Е, това са моите три любими упражнения за дупе. Надявам се да започнете да ги изпълнявате и вие във вашите тренировки. Ако искате още подобни видеа с моите любими упражнения и за други мускулни групи, то дайте палец нагоре на този клип и напишете в коментарите за коя мускулна група искате да видите. Ако имате нужда от помощ да влезете във форма и бихте желали да станете наш клиент, пишете ни на имейла, който виждате на екрана и ще ви разясним как бихме могли да ви помогнем и какви са условията за съвместната ни работа. Много скоро може да направя и видео, в което да ви покажа и цяла тренировка за дупе, както и как тренирам в момента. Много ще се радвам да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не изпускате и следващите ми видеа. Благодаря ви за отделеното време и до скоро!